Твоето рождение, Богородице, Дево, радост възвести на цялата Вселена, защото от Тебе възсия слънцето на правдата, Христос, нашия Бог и Разрушител, клетвата даде благословение, обесилил смъртта, дари нам живот вечен. Йоаким и Ана от срама на безчадието и Адам и Ева от лението на смъртта се освободиха пречиста в Твоето свято рождение. Това Твоите люди, избавили се от вината на прегрешенията, празнуват, като Ти викат: неплодната ражда Богородицата и питателницата на нашия живот. Непосрамваща застъпница на християните, неизменна ходатайко пред Твореца, не пренебрегвай молитвените гласове на грешните, но като блага притечи се да помогнеш на нас, които с вяра Ти викаме: Богородице, всегдашна застъпнице, побързай с молитвата и се отзови на молбите на ония, които Те почитат. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков, почтимо от херовимите и несравнено по-славно от серафимите, нетленно родила Бог Слово от Тебе, която си наистина Богородице, величаем. Достойно е наистина да Те облажваме, Богородице, винаги блажена и пренепорочна и майка на нашия Бог. Почтимо от херовимите и несравнено по-славно от серафимите, нетленно родила Бог Слово, същинска Богородице, Те величаем. Рождество Богородично е един от най-големите празници на църквата. Божият промисъл подготвил постепенно появяването на света Дева Мария. В дълга редица поколения благородството се издигало непрекъснато. Човешката природа ставала по-съвършена, докато най-после благословенната двойка Йоаким и Ана се явила на като благодатна почва, на която могла да поникне такава чудна издънка, Пресвета Богородица. На 3 дни път от Ерусалим се намирал малкия град Назарет. Там живели праведните Йоаким и Ана, които Светата църква нарича Богоотци. Йоаким произхождал от Давидовия род, а Света Ана от рода на Аарон. Били много щедри, милосърдни. За себе си изразходвали само 1/3 от доходите си. Другата трета жертвали за храма, а последната трета раздавали на бедните. Всекидневно скръб помрачавала живота на тези добри хора. Няма ли деца? У израелтяните това се считало за голямо нещастие, понеже бездетните родители се лишавали от надеждата да имат за свой потомък очаквания Месия. На един от големите празници Йоаким дошъл със свои роднини в Ерусалимския храм. Искал да принесе жертва на Бога. Храмът бил препълнен с народ. Застанал Йоаким пред първосвещеника и му открил желанието си. Първосвещеника започнал да го укорява, че заради греховете му Бог не го благословил с деца. При това положение той не бил достоен да принася жертва. Йоаким се натъжил дълбоко. Излязъл от храма, като се утешавал с мисълта за безбройните милости на Бога към израелския народ. По някое време скръпта му обаче станала толкова голяма, че не пожелал да се върне вкъщи. Отишъл в пустинята, където пасяло стадото му.
Там прекарал той в молитва и строг пост 40 дни. Молил се усърдно Бог да се смили над него, да извърши чудо, да стане и той баща, както някога Авраам станал баща в дълбоки старини. Веста за тревогата на Йоаким в Ерусалим стигнала в Назарет до Ана. Тя затъгувала дори повече от мъжа си. Считала себе си за причина за бездетството им. И като мъжа си почнала също, тъй горещо да се моли на Бога, да я облагодетелства с рожба. Веднъж като работела в домашната си градина, видяла сред клоните на едно лаврово дърво гнездо с малки птиченца. Гледката на това щастливо гнездо я хвърлила в още по-голяма скръб. Само аз, Господи, казала тя със сълзи на очи, съм мъртва и безжизнена. Цялата природа те прославя със своите плодове. Всички се радват на свои деца. Само аз съм бездетна, като безводна пустиня. Господи, Господи, ти си дарил на Сара в старини и син. Чуй мен, и аз ще ти принеса роденото от мене в дар, за да бъде благословено в него твоето милосърдие. Ана вложила цялата си душа в тая молитва. И ето, ангел Господен застанал пред нея и казал: Ано, Ано, твоята молитва е чута. Твоите вопли преминаха облаците. Твоите сълзи капнаха пред Господа. Ти ще родиш благословена дъщеря, заради която ще бъдат благословени всички земни родове. Чрез нея ще бъде дадено спасение на целия свят. Ще я наречеш Мария. Ана веднага дала обещание, че ако роди дете, ще го даде в служба на Бога. Преди да сподели своята радост мъжа си, тя отишла в Ерусалимския храм, за да благодари на Бога и там да повтори своето обещание. В това време ангелът Господен се явил на Йоаким в пустинята и му казал: Бог чу твоята молитва. Жена ти Ана ще роди дъщеря, която ще бъде ваша обща радост. За да се увериш моите думи, иди в Ерусалим. Там, при златните врата, ще намериш жена си, на която вече е възвестена тази радост. Щастливите съпрузи се срещнали в Ерусалим. Разплакали се взаимно за явяването на ангела и принесли заедно жертва в храма. На 9 декември Светата православна църква чества празника зачатие на света Ана. Това е денят, в която света Дева Мария се е заченала в утробата й. 9 месеца след това, на 8 септември, пречистата Дева се родила на света. Като навършила 3 години, малката Мария, бъдещата пресвета майка на Божия син, Господ Исус Христос, била заведена в Ерусалимския храм. Тъй родителите изпълнили обещанието си, предали своята единствена рожба в служба на Бог. В това време при храма живели в отделни малки килии мъже, жени, девици, които посветили себе си изцяло на Бога и тъй водили чист, благочестив живот. Те били предобрази на бъдещите християнски монаси и монахини. Тържествено шествие Ана се приближила с детето към храма. В ръцете на девойките, които придружавали Мария, както и в ръцете на други присъстващи, горели свещи. За да посрещнат Йоаким и Ана, с пение излезли из храма свещеници, начело с първосвещеника. Ана поставила от роковицата Мария на първото стъпало на храма,
който имал 15 високи стъпала и станало голямо знамение, от никого не водена, от никого не подкрепена, Дева Мария изкачила леко и право всички стъпала. По чуда се изписала по лицата на всички присъстващи. Малката Мария била оставена, като другите девици, да живее при храма. Тъй се лишила тя от родителите си, предадена изцяло на Бога. Починал баща Йоаким на 80 годишна възраст, като останала сама, света не се преселила от Назарет в Ерусалим. Здобила се със жилище близо до дъщеря си, молила се постоянно в храма до своята смърт. Така в нежна възраст била обречена да изпита скръбно сиротство тази, която вследствие с блажена радост приела върху себе си дълга да лекува сиротството на всички самотни, изоставени хора, да стане майка утешителка и застъпница на всички сирачета. На всяко богослужение се прославя Пресвета Дева Мария, която се удостоила да бъде майка на нашия Спасител Господ Исус Христос. Споменават се с благословение нейните родители Йоаким и Ана като богоотци, като праотци на Бога, явил се в човешка плът за спасението на цялото човечество. А на празника Рождество Богородично се пее следната песен. Рождението ти, Богородице Дево, донесе радост на цялата вселена, защото и с тебе изгря слънцето на правдата Христос, нашия Бог. Както развърза клетвата, даде благословение и като унищожи смъртта, дари ни вечен живот. Този празник е първото събитие, свързано с Евангелието. Възпоменава се в настъпващата нова църковна година. На този ден, по думите на молитвата, Бог през този свят на земле се бе предоготовал, защото Светата Дева, като станала Божия майка, станала сякаш Божия престол на земята. Родителите на Пресвета Дева били благочестивите Йоаким и Ана. Според преданието Йоаким произхождал от царски род, а Ана от първосвещенически род. Празникът е установен от най-дълбоката древност. Указания за него има още в Свети Йоан Златоуст, Свети Прокол, Епафини и Блажени Августин. През пети век за него се споменава служебника на Геласий, тогава епископа на Константинопол Анатолий написал стихирите за Рождество, Богородично. Какво ни разказва Светото Писание? Пресвета Дева Мария се родила в галилейския град Назарет от правените Йоаким и Ана. Нямали деца и се молили на Бога за рожба. Един голям празник Йоаким отишъл в Ерусалим да принесе жертва. Там бил обрекнат от първосвещеника, че бил недостоен като бездетен да принася дар на Бога. Наскърбен той отишъл в имението си, дето били стадата му, и се предал на пост и молитва 40 дни. Ана, като узнала причината за незавръщането му, разтъжена, усилила молитвата си. Господ изпълнил молбите им. Благословеникът на Божиите тайни архангел Гавриил известил на Йоакима, че ще им се роди преблагословена дъщеря, чрез която ще се благославят всички земни племена и ще бъде даровано спасението на целия свят. Също известил и Ана и казал, че да иде в Ерусалим и при златните порти ще намери мъжа си, комуто е известено това. Отишли точно там, се срещнали и споделили радостта от ангелското известие.
а народила светата девица, на която дали името Мария или Мариам, което се тълкува госпожа Надежда. Родителите принесе жертва, благодарствена, като помнили думите на ангела. Слово на Рождество на Пресвета Богородица. Господ, който живее на небесата, като поиска да се яви на земята и да живее между човеците, преди това си приготви на нея място, в което се всели неговата слава, пречистата своя майка, защото обичайно от царете, когато те искат да посетят някой град преди това да си подготвят там палат за своето пребиваване. И както палатите на земните царе се изграждат от най-изкусните майстори и от най-скъпоценни материали и се издигат на най-високото място, като са по-прекрасни и по-общини от всички други човешки жилища, така подобавало да се създаде и палатът, който трябвало да стане вместилище на славата на Небесния Цар. В Ветхия Завет, когато Бог пожела да живее в Ерусалим, Соломон му издигна храм, като повери съграждането му на най-изкусния строител Хирам, който беше изпълнен с художество, разум и знание за всяко дело. А храма съгради Соломон от най-скъпоценни материали, с превъзходен камък, с благовонни дървета, кедър и кипарис, докарани от Ливан, и с чисто злато. Той го издигна на най-високото място на хълма Мория. Храмът бил още по-прекрасен и поради това, че върху стените му били изработени изображения на херовими, на различни дървета и плодове. Той бил толкова голям, че в него свободно можело да се вмести цялото множество на израелския народ. И върху него слязла славата Господня в облак и огън, но този храм не бил достатъчен, за да вмести в себе си невместимият Бог. Соломон му издигнал храм, но Всевишния не в ръководни храмове живее. Какъв дом ще ми съзидате, казва Господ, или кое място е за моя почивка? И ето Бог благоизволи в началото на новозаветната благодат да бъде създаден неръкотворен храм, пречистата, преблагородната Дева Мария, а от кой строител беше съграден този храм? Наистина, от най-премъдрия, от самата премъдрост Божия, както говори писанието, премъдростта си съгради дом в притчи Соломонови. А всичко сътворено от премъдростта Божия е прекрасно и съвършено. И понеже Божията премъдрост създаде одушевената скиния на Словото, затова си съгради съвършен храм за съвършения Бог, пресветъл палат за пресветления цар, пречисти неосквернен черток за пречистие несквернен жених, непорочно жилище за непорочния агнец. Защото верен е свидетеля на небесата, който говори към нея: цяла си хубава, моя мила, и петно няма на тебе. Светия Дамаскин пише: цяла черток на духа, цяла град Божий, море на благодатта, цяла добропрекрасна, цяла любезна на Бога. А от какви материали беше създаден този палат? Наистина, от най-скъпоценни, защото произлезе като от скъпоценен камък от Давид, който със служение в прашката си камък предобразяваш камъка Христа, порази Голиат. И като от благоволно дърво кедър и кипарис се роди Светата Дева Богородица, от архиерейския род принасяш благоволни жертви Богу. Нейния баща, светия праведен Йоаким, бил син на Варпафир, който произхождал от Давидовия син Натан. А майка и светата праведна Ана била дъщеря на свещеник Матан,
от Аароновото коляно. Значи пречистата дева произхождала по баща от царски род, а по майка от архиерейски. О, от какви предрагоценни съставки, говоря за предчестното произхождение, се създаде удушовеният палат на царя на славата. И както в Соломоновия храм съграденото от камък и дърво придобило особена ценност от чистото злато, с което било позлатено, така и в рождението на Пресвета Богородица благородството на царски архиерейски происход още повече заслужило почет поради целомъдрието на нейните свети родители, което е по-скъпо отколкото съкровище от сребро и злато, по-ценно от драгоценни камъни, и всичко честно не ще се сравни с него, защото Пресветата Дева се родила от целомъдрени родители, което превъзхожда всяко благородство. Затова светия Дамаскин, като се обръща към светите праведни богоотци, говори така: О, блажени съпрузи, Йоаким и Ана, наистина вие според плода на вашата утроба си явихте непорочни, според словото на Господа, по плодовете им ще ги познаете. Вие имахте живот угоден на Бога и достоен за родената от вас, защото като живяхте целомъдрено и праведно, от вас произрасна съкровището на девството, говоря за девата. Преди рождеството Дева, в рождеството Дева, след рождеството Дева, винаги Дева, едната приснодевстваща с ум и с душа и с тяло, подобаваше девството от целомъдрие родено, да бъде принесено за плътта на самата единородна светлина. О, двоице, най-пречисти словесни горголици, Йоакиме и Ано, вие като съблюдавахте целомъдрено закона на природата, божествено се сподобихте с преестествени дарове и родихте на света Девата Божия майка. Вие, като живяхте благочестиво и праведно в човешко естество, родихте дъщеря по-честна от ангелите и сега владичестваща над ангелите. Она е прекрасна и сладостна от роковице. О, Крине, произнесъл посред тръните от най-благороден царски корен. С теб се обогати царството на свещенството. С тези слова свети Йоан Дамаскин ясно показва от какви родители е родена Божията майка, от какви прескъпоценни съставки е устроен палатът на небесния цар. А на какво място се издига този удушевен палат? Наистина, на най-високото, защото църквата дава за това следното свидетелство. Наистина, по-високо от всички си чиста дево, но по-високо не по място, а по добродетели и по висотата на Божиите дарования. А мястото, където се родила преблагодатната дева, бил не голям град в Галилейската земя, наречен Назарет, който бил подчинен на големия град Капернаум. Неговите жители били презирани, поради което и за Христа беше казано: От Назарет може ли да излезе нещо добро? В Йоанна. Но Господ, който живее във висините и милостиво гледа към смирените, благоизволи неговата пречиста майка да се роди не в Капернаум, който в гордостта си се превъзнасил до небесата, а в смирения Назарет. Защото което е високо от човеците, то е мерзост пред Бога, е записано в Евангелието на Лука. А презирането и унищожаването от тях е високо и скъпоценно пред Бога. Самото име на Назарет при това изобразява висотата на добродетелите на пречистата дева,
Защото както в своето рождение Господ чрез Витлеем, което означава дом на хляба, тайно предобразил това, че Той е хлябът, слязъл от небето, за да насити човеците и за да им даде живот. Така и в рождението на своята пречиста майка, Той чрез Назарет изобразява нейната висота, защото наименованието Назарет означава цъфтящо, оградено, овенчано и съкровено място. И всичко това ясно предобразява Пресвятата Дева. Тя е цвят, процъфтял от неплодната и съхнала отроба. Цвят неповяхващ, винаги цъфтяж в девство. Цвят, благоухаещ, родил благоуханието на единния цар. Цвят, който принесе преблагоуханен плод Христа, Господа, Бога. Тя е осветена от благодата на слезлия върху нея и осенилия Дух Свети и е по-свята от всички светии, понеже е родила най-светото от всички светии Слово. Тя е изключена от числото на грешните земнородни, бидейки чиста и непорочна, и не само, че тя самата е чужда на греха, но и грешните издига от техните беззакония, както се обръща към нея и църквата. Радвай се ти, която извичаш от делата на тинята. Тя е овенчана със слава и чест. Овенчана е със слава, защото произласла от царски корен, а овенчана е със чест, защото произлязла от архирейския род. Овенчана е със слава, защото е произлязла от целомъдрени родители, а е овенчана ще, защото е била почетена с благовещението и служението на архангела. Овенчана е със слава, слава като Майка Божия, защото какво може да е по-славно от това? Овенчана е с чест като Присно Дева, защото кое може да е по-честно от това да пребъдеш и след рождението Дева? Овенчана е със слава, по-славна от серафимите, като серафимски възлюбила Бога. Овенчана е с чест, по-честна от херовимите, като превъзхождаше херовимите в мъдростта и познанието на Бога. А слава и чест и мир всеки му, който прави добро, казва апостолът в Светото Писание в Римляните. Но ще се намери ли някой от земнородните по-добродетелен от пречистата Дева? Тя спазила всички Господни заповеди, изпълнила цялата воля на Господа, всички Негови наставления опазила, всички Негови слова скрила в сърцето си, проявила към ближните си всякакви дела на милосърдието. Поради това тя достойно е овенчана като подателка на милост. Тя е и като някакъв тайник, защото пазила богатството на своето девическо целомъдрие толкова старателно, че дори и на ангела не поискала да го повери. Защото като видяла ангела, тя се смутила от неговите думи и размислила, какво ли би трябвало да означава неговото приветствие? Всичко това Назарет предизобразил за Пресветата Дева чрез своето наименование. И кой не ще каже колко високо се издигнала тази скиния Христова според добродетелите си и според Божиите дарования? Тя е висока, защото е дарувана от небето, макар и да се родила на земята от земнородни. От небето, защото, както говорят някои от богопросветените мъже, архангел Гаврил, който благословил на Захария за Йоановото рождение, благовестил и на Йоаким и Ана за зачатието на Пресвета Богородица и донесъл от небето преблагословеното и име, казвайки на неплодната майка: Ана, Ана, ти ще родиш преблагословена дъщеря и ще се нарече името й Мария. И така тя без съмнение може да бъде наречена Свят град,
нов Ерусалим. Слизаш от Бога, от небето. Божия скиня, висока е тази Божия скиня, защото като роди царя Христа, тя се възвиси повече от серафимите. О, висота трудно достижима за човешките помисли! А каква е красотата на този мислен Христов палат? Затова чуй същия този сладкогласен Йоан Дамаскин, който я възпява така. Тя е принесена на Бога, царя на всички, облечена в благолепието на добродетелта, като със златна дреха, украсена е с благодата на Светия Дух и славата е вътре в нея, защото както славата на всяка жена и нейният мъж, който идва отвън, така и славата на Богородица е вътре в нея, т.е. плодът на нейната утроба. И още говори Дамаскин, обръщайки се към нея. О, Дево, благодатна, свята църква Божия, която духовно съгради сътворилият света, премъдрият Творец на света и се всели в нея. Не със злато, не с бездушни камъни украсена тя, но вместо със злато сияе с духа, вместо скъпоценни камъни, има в себе си многоценния бисер Христа. Това украшение е новата скиния, е несравнимо по-прекрасно от благолепието на Соломоновия храм, в който били изобразени подобия на херовими дървета и цветя. Но и в тази одушевена църква, при чистата дева ясно се вижда херовимският образ, защото по своето херовимско житие тя не само била равна на херовимите, но и ги надминала. Ако църквата има обичай да нарича някои светии херовими пейки, как да ви назовем вас светии, херовими ли, тъй като върху вас почива Христос? То колко повече Светата Дева Богородица е достойна да се нарече херовим, защото в нея Христос слезе със своето тяло и Бог седна на пречистите й ръце, като на престол, и девата стана херовимски престол. Тя има в себе си и подобията на благоплодните дървета, като духовно стана плодовита маслина в Божия дом и цъфтяща палма, поради което и сега бива наричана живоносна градина, когато църквата пее. Бог, който върши чудеса, направи да произрасте за нас от неплодни корен живоносна градина, своята майка. Всичко това се говори за нейната духовна красота. Но тя не била лишена от телесна красота, както за това свидетелстват много църковни учители, че по цялата вселена не е имало и не ще има такава прекрасна дева, каквато била света Дева Богородица, която като видял свети Дионисий Ариопатигук, щял да нарече Бог, ако не бил познал вече преди това Бога, роден от нея. Защото божествената благодат, с която тя била изпълнена отвътре, просиявала и върху нейното пресветло лице. Такъв палат приготвил за себе си небесния цар. Палат, прекрасен по душа и по тяло, като невеста, пременена за своя мъж. При това палат пространен, отробата и по-пространна от небесата направи. И в нея се вмести невместимият Христос Бог.
11-ти кратък розарий на майка Мария. Необходимо е да положите максимални усилия, за да върнете в живота си Бога. В името на Аз съм това, което Аз съм. Пресвета Богородице, възлюбена майко Мария, бързам да коленича пред теб. Не мога да намеря думите, които ще ми позволят да предам цялата любов на моето сърце, която изпитвам към теб. Приеми моята любов и благодарност. Ти знаеш кое е най-важното в този момент за израстването на моята душа. Моля за твоята помощ и подкрепа. Моля се, покрай суетата на деня, да не забравя тихите минути на нашето непосредствено общуване, които помни моята душа. Нека моята неразривна връзка с теб да ме подкрепя в живота и да ми помага да не забравя за висшия път, по който имам намерение да вървя в този живот. Амин. В името на Отца, Сина, Светия Дух и Божествената Майка. Амин. Аз съм Майка Мария. Аз дойдох при вас днешния ден като предзнаменование за по-добрата съдба и по-добрата участ, която очакват синовете и дъщерите на Бога на планетата Земя. Сумракът в човешкото съзнание неизбежно трябва да бъде заменен от ясния слънчев ден. Слънцето на вашата божественост трябва да освети вашия разум и всички ваши мисли и чувства. И това ще се случи, възлюбени. Сега във вашия свят свирепстват тъмните сили и енергии. И всеки човек, провеждащ светлата енергия във вашия свят, е подложен на осъждане и дори на преследване. И това е много тъжно. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Някога моя син Исус изпита в пълна степен проявата на човешката омраза и неприязан. Той посвети живота си на служение на хората. Много неизлечимо болни хора бяха излекувани от него с Божията помощ. Много хора идваха да видят чудесата, които правеше мой син Исус. Обаче колкото повече правеше той за хората, толкова повече растеше и укрепваше опозицията срещу него и неговата мисия. Много е трудно от гледна точка на човешката логика да се обясни какво точно се случи, когато настървената тълпа, сред която се намираха хората, които бяха излекувани от Исус, яростно искаше смъртта на моя син. Обаче, ако си позволим да се издигнем на по-високо ниво на съзнанието, тогава тъжното събитие с разпятието на Христос ще стане разбираемо. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Исус донесе в света огромно количество светлина. Не само светлината на знанието, но и огромно количество божествена енергия. На подсъзнателно ниво всичко, което не е от светлината, изпитваше неприязън към мисията на Христос. Тази неприязън беше проявление на силите, противодействащи на светлината. Вие знаете закона. На всяко действие има равно и противоположно насочено противодействие.
Този закон на физическия свят е напълно приложим към духовните процеси, протичащи в света. И ако човек има потенциал да носи божествената светлина в илюзорния свят, той ще се сблъсква със съпротивлението на силите, които отстояват илюзията. Това е така, възлюбени. И до сега този закон действа във вашия свят. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти сред жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. По примера на Исус Христос, много поколения християни имаха възможност да изучат действието на този закон. Много истински последователи на християнството, последователи на същността на учението на Христос, а не следващи буквално Неговото учение, и до сега изпитват върху себе си натиска на противоположните сили. Това противостоене във вашия свят е неизбежно и не може да бъде спряно за един миг. Както и всичко във вашия свят, противостоенето на двете основни сили, действащи в тази вселена, не може да се прекрати мигновенно. Но с времето това противостоене трябва да придобие по-малко разрушителен характер. И в далечно бъдеще тези две сили ще уравновесят своето проявление до толкова, че от тяхното противостоене ще се роди сътрудничество и взаимодействие. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Много от вас, възлюбени, си противостоят едни на други. И това се случва дори тогава, когато вървите като че ли по един и същ духовен път. Това противостоене се обяснява с несъвършенството на вашия свят. И затова чрез вашите същества се проявяват двете противоположни сили. Това проявление на този етап се изразява във враждебност, подозрителност и дори омраза. Един и същ човек в един ден може да попадне под влиянието на различни сили. Всичко това, възлюбени, се случва поради недостига на любов във вашите сърца. А недостигът на любов в сърцата ви се обославя от откъсването на вашия свят от божествения свят. Няма ли Бог? Няма любов. Затова е необходимо да положите максимални усилия, за да върнете в живота си Бога. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти сред жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Огледайте всичко, което ви обкръжава във вашия свят. Рекламата, урбанистичния пейзаж, намръщените лица на минувачите, телевизионните предавания. Вашия свят не е дружески настроен свят и намирайки се постоянно в условията на страх, напрежение и намръщеност, хората се просмукват от това състояние на външния свят. И младеща още в ранните си години губи онзи заряд на оптимизъм и радост, който по природа трябва да бъде свойствен за всеки млад човек. Истинските радости се подменят от сурогати. Сурогати на филми, музика, с наркотици. Истинската любов се подменя от сурогатна любов, която няма нищо общо с великото чувство на любовта. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти сред жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Много е лесно да изгубиш душата си, намирайки се в свят с небожествено обкръжение. Именно, защото вашето време е опасно за душите на много хора, намиращи се във въплъщение, и особено за младеща, аз и другите владици идваме при вас,
за да дадем разбиране за протичащите процеси във вашия свят и да ви напомним, че светът не винаги е бил толкова тъжен и занапред човечеството го очаква светло бъдеще. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти сред жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Отначало това бъдеще ще покълне в сърцата на малко хора, на тези, които, притежавайки силен дух, са способни да противопоставят на обкръжаващата илюзия своята вяра и преданост към Бога и владиците. След това, когато тези души, притежаващи божествено състояние на съзнанието, станат повече, човечеството в по-голямата си част ще започне да се обръща към светлината. И хората с днешното състояние на съзнанието, присъщо на болшинството от човечеството сега, ще се смятат за изключителни дегенерати, заслужаващи безкрайно състрадание и любов. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Единствено под въздействието на състраданието, милосърдието и любовта, душите на много от вас могат да изгладят духовните гънки върху своите одежди и да се събудят за живот. Подвигът на мой син Исус се състоеше в това, че той продължаваше да изпитва любов към хората, които го изтезаваха и жадуваха за неговата смърт. Именно затова милиони християни по цял свят продължават да се покланят на подвига на моя син. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Аз предвиждам, че много от тези, които сега четат това мое послание, ще бъдат способни в бъдеще да отговорят с любов на всички уловки и хитрини на илюзорните сили. И дори пред лицето на смъртта, моите деца са способни да проявят милосърдие и състрадание към душите на хората, които ги измъчват, защото твърде много са тези, които не знаят какво творят. И ако знаеха, никога не биха си позволили много постъпки. Вие можете да посочите пътя на много заблудени души. Молете се за прозрение на човечеството и прощавайте на всички. Аз съм Майка Мария. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Слава на Отца, Сина, Светия Дух и Божествената Майка, сега и винаги и вовек и веков. Амин. В името на Отца, Майката, Сина и Светия Дух. Амин. Това, което се случи в Царево и на Южното Черноморие, не е природно бедствие. Това е създадено от човешката алчност. Това, което казва кмета на Царево, е лъжа. Истината е, че аз бях там седмица преди този зловещ потоп. Истина е, че около реката
Всичко е изсечено и са построени огромните хотели. Истина е, че продължава жестокото презастрояване навътре в гората. Спрете, хора! Създавате условия действително за унищожение на цяла България и на народа ни. И всички вие, които гледате тези видеа и слушате тези предавания, време е. Обърнете се навътре към вас. Притихнете. Изключете средствата за масова информация, които ви пречат да получите благотворните лъчи. Откъснете се от света, в съзнанието си и самолете. Моли се народа на България. Молете се хора по целия свят. Настъпва моментът на истината. На всеки според заслугите, всеки му според думите, всеки му според делата. Ниската част в Царево беше потопена. Каквито и мостове да правите, скъпи господа, управляващи много голями фактори в определени области, стихията не може да я преградите. Недейте да давате 30-40 милиона за укрепване на мостовете. Дайте тези пари за възпитание на децата. Създавайте места, където да могат бремените да изкарват цялата бременност. Сред тишина. Върнете нравствените образци в живота си, скъпи българи. Времето настана. Зърното се отделя от плявата. Сега в сърцата на всеки един човек. Във всяка точка на света ще има природни бедствия и катаклизми, да. Докато цялото човечество не обърне взора си към Бога, към Твореца, към източника на живота, великото централно слънце. Толкова омраза и жлъч насочена към мен, към предаванията. И там, където бях след една седмица, какво се случи? На място, където съм казвала призиви, където съм се молила за добруване. Толкова омрази и ненавист от вас, скъпи хора. Засрамете се. Това, което правите на моят брат, правите на мене, на по-малкия си брат, казва, правите на мен Исус. Това, което ми изпращате като негативна енергия, не е за мен. Той е за България. Бог да ви е на помощ. Боже, пази България. Богородице, дай прозрение на българския народ и на цялото човечество. Спаси ни, Господи. Чрез молитвите си, Богородице, спаси България. Моли Бога за нас.